И аз да помоля за една цигара. Ти не си ли много малка да пушиш, бе? Малка. Мене той ме научи, докато бях само на 12. Аз ли те научих? Не си ли спомняш как се скъсах да кашля? Не си спомням. Аз тази не я познавам даже. Ало, Аве. Аве, къде си? Няма значение къде съм. Добре ли си? Ще те науча на една игра. Трябва да оцелиш осевата линия. Много си смотан. Hey! Don't do this! You don't go with prostitutes? Ти също за къде си? Аз пък трябва да намеря брат ми. И той къде? Последно чух, че спял в някаква изоставена синагога. Бързо ще може да го фанеш. Самира към морето си няма. Курваче. Сигурно да е тежко на теб, майка ти. Ти какво си му говорил, а? Казах му за брат ти. Какъв брат? То, дето го убиха в Ирак. Ще фана и ще те удуша. Да, бе. Ти мислиш, че си шегувам ли, ма? Ти си пълен кретен, разбираш ли? Знам. Ами, полицията те търси. Слушай, няма да ти се вържа пак на глупостите, ясно ли ти е? Няма! Много ще не се прибира. Мяра, идва.